Здравейте, господин Льочев. Господин. Добър вечер. Радвам се, че успяхте да слезете по стълбите безпроблемно. Явно сте репетирали. Как сте? Не съм репетирал излизане. Не си репетирал излизане? Мога ли да ти да говоря? Разбира се, за мен ще удоволствие да ме наричаш както ме наричаш всеки ден, защото иначе се притеснявам. Георги. Георги? Аз мога ли... Как си, Георги? Шефе. Да. По принцип или конкретно? По принцип как си и конкретно? И принципно и конкретно съм добре. Добре. Да. Това е хубаво. Много хубаво се барнал. Изглеждаш страхотно. Виж, аз съм се подготвил, видях, че ти си с такава зелена кърпичка и аз си сложих зелена вратовръзка. Виж как изглеждам отдолу. Младия дядо Стефко. Сядай, очакваш ли да те изненадам с нещо? Ами, ти винаги си ме изненадва, аз леко се притеснявам и ще ти кажа защо конкретно от тебе, не от това, че съм тук, защото да съм тук, това е все едно да се притеснявам, като съм си в нас. Но... Ще ти кажа, що се притеснявам от тебе, аз си спомням първия път, когато се наложи, аз не знам дори дали се наложи, въобще не си спомням какво стана. Конкретно да си спомням, в Сливен бяхме 96-та година. В хотела в град Сливен ти ме извика, като се храниш в ресторанта. В смисъл проблем е, че съм се хранил не, или че не съм проблем, ти... че спомням, просто ти си се храни. Всичко да. В детайли. Ти да. Ме извика... Нали как се храни? И ядеше яйца на очи в масло. И ми каза, Георги, отиваш да снимаш скетч. Скетч. И аз... Кетч или скетч? Скетч. А скетч. Аз в известен смисъл почнах да гледам, с едно съм се находил, както казва Варна. С едно съм се находил. Си тръкнал. А във врат се казват мигаш като плахо брашно. Но това е друго. Мигаш като плахо брашно. Да. И ти си мигал като плахо брашно. Да, и аз те попитах, защото не знаех какво да кажеш. Питам те кога и ти каза сега и продължи да се храниш и гледа в чиният. И аз викам тук. Ми аз като се храня обикновено гледам в чиният. Така да, забелязал съм. Аз си го спомня този момент. Не знам дали си спомняш какво ми каза тогава. Не, аз ще се ми знам. Аз ти казвам защо се притеснявам от тебе по принцип. Защото ти тогава ми каза, снимаш скетч. Мълча, драматична пауза и така нататък. И ми каза, имаш два варианта. Един е да се спреш, другият ти отрежа главата. И аз викам и давай вариант, две и това е. Да ти режа главата. Не, интересно е, аз исках да ти задам един въпрос. Аз тогава въобще не съм подозирал, че имам качествата за нещото, което съм, защото аз нито съм актьор, нито съм водещ, но аз съм нещо, което явно по някакъв начин се справя. Аз не знаех, че съм такъв. Ти откъде знаеш? Как го разбрах? Ще да снимка от тега. Кое те интересува по-точно? Откъде съм? Знаел ли? Откъде знаеш? Чакай да им това метафора дам, за да ме разбереш. Има някои неща, които сега е трудно да ги обяснявам, нали? Но има нюх, инстинкт, някакви такива работи. Да речем, аз очудвам откъде Евгений знае песента, как точно тази, точно некъв тон, той с 10 пръста свири, как точно този тон, тук не е точно този тон, ми трябва да е някакъв друг тон. Но той е завършен музикант. Така е, завършен музикант е поради тази причина. Има някаква, не знам, нюх, може би се казва. Имаш така, нещо, напротив, да се изразявам с врачански поговорки тази вече? Първо не се казва... Не, но не се казва, имаш нещо напротив, имаш нещо против. Аз казах напротив, защото те питам дали имаш нещо напротив да се изразявам по-врачански. Нямам нищо напротив, изпонав предвид да се изразяваш как ти искаш. Okay. Как ще изразиш в момента? Okay. Козата си сака пръч. Козата, бако, сисака, пръч. Да. Ванка, ела. Сега, дали свикнала те изненадвам? Сега. За кого мислиш, че е той букет? За мен ли? Така, уважаеми зрители, искам да ви разкажа една история. На 24 октомври 1969 година, във Врачанската болница се ражда едно момче, което не може да поеме въздух. То се е задушило от околоплодните води на майката и израждаща го акушерка прави изкуствено дишане на бебето. След това дишане уста в уста, тя му прави такова дишане, уста в уста и спасява бебето.
Това дете се казва Георги Милчев Годжи, а искам да ви представя жената, която го е спасила, госпожа Липана Стоянова. Госпожа, дай. Поцелуна. Госпожа, дай, седи. Заповядай, седни. Седни, заповядай. Благодаря. Как си? Добър вечер. А мога ли да си държа букета, защото да не ми се избачка? Добре, няма проблем. Какво точно се... дълго да стои, така свеж и красив. Какво точно се случи, когато се роди Годжи? Ами, какво ли се случи? Беше едно много дълго раждане. 3 дена и 3 нощи майката се измъчва и не може да се роди бебето. Но в край на краищата роди се. И да изплаче Гошко неще, да изплаче неще. Имаме там специални методи да аспирираме около плодните води, да освободим дихателните пътища. Не успяхме и тогава аз започнах да го целувам. Защо? Да го обдишвам. Да го обдишвате? Да му дам от моя кислород, за да може да си задиша и той. И какво се случи? Случи се така, че той започна да поема въздух, да диша, изплака и се напишка. Спомняш ли си? Колко време го наблюдавахте? Ами, той стоя повече, около 10 на дена стоя в родилния дом. Такива деца са травматични деца за нас. Той му беше голяма главата, трудно излезе и притисна за повече. И затова трябваше да го наблюдаваме, нещо гъж да не получи, нещо... Какво нали... бебе беше през тия 10 дена? През тези 10 дена той беше много плачливо бебе и аз това ме наведа на мисълта, че той ще стане някой добър певец, пък и като имам предвид какви... какви добри родители има, ето ги, какви родители има добри... Бях повече от сигурна, че Годжи ще бъде много, много добро момче и му пожелавам да върви се напред и нагоре. За пръв път ли го виждаш тогава? Ами... Наживо. За пръв път, да. За първи път. Значи си го виждала наживо като 10-дневен бебенце. 10-дневно бебенце. И после съвсем инцидент един път го видях, но то беше така набързо и не как... знаех, че това е Годжи. Как живееш сега? Аз ли? Да. Щастлива съм. Имам добри деца, добри внуци. И съм щастлива, че познавам Годжи, че съм го израждала. И толкова, толкова дълго чаках да ме покани на това шоу. Той, някой да му каже, че аз съм му баба-акушерка. Благодаря ти. Заповядай да седнеш с публиката. Да, благодаря. Благодаря ти. И аз. И благодаря. Благодаря. Желая си да бъдеш щастлив и да бъдеш все нагоре, напред. Да, заповядай, седнеш публиката, внимавай само. Да, ще внимавам. Да. Искам да Георги. Седна до Цецка. Може ли? Успях ли да те изненадам? Спя да ме изненадаш и... може би... Тъжен ли си сега? Не, в момента не съм и притеснен, аз ти казах, че не съм, но... Виж, тая работа с тъжния клон не няма, нали знаеш? Не, няма тъжния клон. Значи, не. Или си по принцип го имаш отвътре, или го нямаш? Това съм видял и преди... Не, искам да кажа просто, че това е един от... го преценявам като един от греховете си да не... В интерес на истината ти ми припомни за това нещо... заради доктор Вергилова. Да, тя е дъщеря на госпожа Стоянова и аз така разбрах всъщност. Моята заболекарка е дъщеря на госпожа Стоянова и така разбрах, че тя е твоята акушерка. Грях ми на душата, че въобще съм го забравил и че... Е, как ще го забравя, като ти не можеш да го спомниш? Не, да пробвам. Пати, че съм го знал, нали?
Нали, факт съм го знал. Ти си бил на 10 дена, аз нямам спомени от тогава. Или ти си толкова гениален, че от 10 дена. Разказваш за момчето с феноменалната памет. Сега е, да не го разказваме това, да не е важно. Това си ти. Аз съм момчето с феноменалната памет. Нищо, важно е, че сега всъщност... Да, важно е. Важно е, че жив и здрав и че има такива жени като госпожа Стоянова. Така е наистина. И аз го оценявам и всъщност на мен такова нещо. За добро, за лошо ми се случило два пъти и то пак по чиста случайност, особено втория път. Кога се е случило втория път? На 19 години бях в казармата и забележи в поделението имаше трима души. Поделението е огромно нещо, защото останалите бяха на летен лагер. Това е понтонно поделение, което разполага, да речем, 150 камиона. Представи само автопарк как изглеждаше. Тогава аз се подготвях за излизането си в цивилния живот и упорито свирех на бас-китара всеки ден. И без да знам, че в китарата има фаза, защото сгрешена връзката в контакта, се хванах за тръбата на легло тип Русе, което е пък се опира в парното и което прави нула. И аз правя от китарата фаза и тук нула и си казах, умирам. И паднах. Защо? Защото ме удари силен толкова удар. В смисъл, 220 волта. Нищо не си спомня. Спомня си, че последното нещо, което си помислих, аз умирам. И забележи един мой съученик от Плевенското музикално училище. Ние сме трима души в поделението. Артелчика, аз и той наряд. И той случайно решава да провери дали има някакъв в музикантската стая и ме навира вътре. Ако той е закъснял с 5, 6 или 10 минути. И така, той какво е направил? Намерил ме и ме спаса живота. Буквално смисъл. Как се казва той? Иван от Видин, тромпетист. Иван от Видин, тромпетист. Затова всички тези неща понякога ме карат и аз съм убеден в това, че нищо случайно няма в живота. Не искам да съм тъжния клон или... Но последък доста мисли върху това. Представи си, ако аз не бях приятел в музикалното, по-ше разкажи как съм бил приятел. Ако не бях приятел в музикалното, и баща ми и майка ми не бяха направили един куб жертви, никога нямаше срещна с Евгений. Или пък Евгений, ако не е бил в казармата с Цецо, ти нямаше да знаеш, че има такъв китарист. Или ти нямал да си срещна. Замислиш се за причинно-следствената връзка. Да, и мисля, че нищо случайно няма. Мислиш, че нищо случайно няма. Да. Както каза Стивън Сигал, карма! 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 Георги! Славия нос! Какво означава тавтиомозис? Тавтиомозис какво е? Това е го най-ма работа. Означава две неща. Какво е тавтиомозис? Тавтиомозис първо е римското име на град Криводол. Това е факт. Това е голем град. Голем град. Тавтиомозис е било всъщност едно кале, на което... Крепост. Кале, по-скоро, не крепост. На което са събирали лятото търговци от Европа или каквото и да е било тогава там и са правили, продавали са добитък. А другото нещо, което е тавтиомозис, знаеш? Не. Ресторанта в Криводол. Там съм започнал творческия си път на бас-китарист. Там ли започна да свириш? Времето на панерите свирех само сръбски песни. Църно ока, а тиче, църно кока, а тиче. Такова беше времето. Обичахме всякаква музика. В интерес на истината аз вече свирех сръбски песни до откат да ми пукат ушите. След това влизахме в дискотека, AC/DC. Антиките, откъде този интерес към антиките от тебе? И първо съм израснал в такъв край. Като ученици ни водеха на калето и ни караха да... Учителите, разбира се, да правим малки разкопки. Беше изумително нещо, което намериш парче керамика, да речем. Защото самия факт, че се докосваш... Аз тогава не съм го разбирал и по този начин. Де. Самия факт, че се докосваш, но нещо толкова старо, че това е нещо, от което се говорим. Конкретно представи си парче от делва. В тая делва някой може да си държал зърното или виното, да си е храна с нея децата или дори някой да бъде отровен. Всъщност антиките и историята в известен смисъл ми провокират въображението. Аз ще ти дам един пример. Представи си, че аз знам, че ти вече се разхождаш. Какво правя? Се разхождаш и си водиш записки. Представи си както вече се разхождаш и водиш записки. Дъргаш, ти си загубиш химикалката и някой намери след 1500 години. Е,
същия въпрос си задава и той. Ще си помисли дали тая химикалка, вероятно, ако е написана, може би ще знае, че е твоя. Но в противен случай ще си провокира въображението, т.е. каква е била функцията. Емоционалната страна гледаш на антитите, да кажи? Да, и емоционалната, и по аз не. Значи аз съм западен по-скоро по изкуството и античното изкуство по принцип. Защото това е начин да разбереш как са живяли хората преди тебе. А ние ще разберем повече за Георги, уважаеми зрители, след рекламите. Уважаеми зрители, вие сте с шоуто на Слави. Мой гост е Георги Милчев Годжи. Това е един човек, който вие само си мислите, че познавате. Аз направих подробен детективски анализ на неговата дейност у нас и зад граница и открих много интересни факти, които обобщих в следващото видеоразследване. Представям ви документалния разказ «Реалната история на Георги Милчев Годжи» или «Истината за лъжата». Господин генерал, от колко време познавате лицето Георги Милчев Годжи? Годжи ли? Агента Годжи по документи от много години. А вече като човек внедрен от нас в шоуто на Слави, последните години. Определено може да се каже, че Годжи е човека, който е връзката на шоуто на Слави Трифонов с Рупърт Мърдок. А той е човека, който така стои зад концепцията на това шоу и изповядва идеите на Рупърт Мърдок. Хубавото е, че в разговорите с него аз останах с убеждението, че той вижда бъдещето на Слави Трифонов като водещ на това шоу още много години напред. А какво зависи от Годжи в тази държава? На практика всичко, тъй като Слави е неконтролируем и ако нямаме човек там, може да направи преврат включително. Годжи е един много добър стратег. Той е съвременния Лилов на българския елит. На Годжи се дължи не само етническия и гражданския мир. Аз знам цялата истина за ролята на Годжи в нашия преход. За първ път го видях на митинга на дисидентите на 17 ноември 1989 година и той държеше тогава един плакат «Върнете детето на Маруси». На другия ден, 18 ноември, той пък беше на митинга на БКП. Там беха Пенчо Кубадински, другите. Пенчо Кубадински казваше, че това е новия девети, а Годжи държеше плакат «На забавни избори». Още тогава му задачи. Върна се в България 93-та година и ми каза, трябва да направим нещо значимо и за България. Сега работи вече за нас. А преди е работил за доста транснационални служби. И всичко ми стана ясно. В следващата година, когато аз бях поканал в Панорама, това е есента, късната есен на 96-та година, преди кризата, бях поканал Жан Виденов за пръв път. Той не знаеше предварително какви въпроси ще му задам. И аз задах въпрос, не смятате да си подадете оставката. Жан Виденов отговори уклончиво и като излизаме, се появи Годжи и каза на Жан, на Виденов: Жан, снемай политическото доверие от теб, подай си оставката. И, както знаете, след известно време, след няколко дни, не повече, той си подаде оставката. Още във времето, когато аз не знаех какво да правя със своя потенциал, Годжи ми каза: стани ватман. Годжи ми каза как се върти ръчката, че не се върти от дясно наляво, а от ляво надясно. Аз имах щастието два пъти да спя в неговия хотел в Челси. Трябва ти кажа, че е просто невероятно нещо. Като обслужване, като внимание. Наистина там човек се чувства европеец и се чувства истински щастлив. Знам сега, почушвал ми е няколко пъти, че има много сериозни амбиции да построи няколко хотела край морето. Даже започнала единия. Предполагам, че за април-май другата година ще отидем да свириме за откриването му. Какво бъдеще го чака? Като на всеки сериозен резидент. Много пари, скъпа къща, кола, зад граница на някой остров. Аз цялата тази роля на Годжи в прехода съм обобщил. Тя скоро ще излезе в мемуарната книга, която подготвим и носи заглавието «Истината за лъжата». Кво мисли за Бойко Борисов? Аз ли? Да. Аз много харесвам и мога да кажа защо. Не само заради това, че сме... После ще се чуеме.
По принцип, защото според мен на страната са нужни лидери с качества, с лични качества и мисля, че е честен човек и е за мен е по-добре, че го има. Кога започва да свириш на бас-китара? Първата песен? Момент. Първата песен за кого? Първата песен, която написа? Коя песен написа първата? Чакай да ти разкажа. Какво? Аз бях влюбен в едно циганче. Момченце ли? Момиче. Що отказа циганче? Диана се казваше. И какво? И тата ми купи една китара в трети клас и аз ходех и там се пързареха в училищния двор и аз като стигнете отгоре на пързалката и аз почвам. Любов, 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 любов. Любов, любов. И като отмине са пързали, аз спирам, защото ме срами ми студено на ръцето. Обаче чакам пак да се качи горе на пързалите. И пак. Любов, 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 любов. Знаеш, жестоко парче, бе. Гън, за да вземем 30% от парчето, че го продадем. Не. Любов, продал съм го на Роман. Роман Абрамович го купи. Любов, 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 любов. Любов, любов, любов. Не е така? Не, а как? Любов, любов, любов. Айде, вие пък веднага. Чакай, чакай. Как те приеха в музикалното в Плевен? Имам други песни. Ученически чин потъмнял. Ученически чин на Лиляна. Лиляна Димитрова. Колко време не си е видял да застане до тебе за смяна. Колко време не си е видял да застане до тебе за смяна. Ученически чин потъмнял. Ученически чин на Лиляна. Колко време до тебе стои партизанчето с руси коси. Колко време си че мисли партизанчето с руси коси. Това е политическа песен! Може се явиш на този Ален Мак ли беше? Как се казваш този? Аз съм се явявал. Явявал ли се? Със коя? Беше нежна синя вечер. Момент да свърша. С ниска огнена луна чуваше се вик далечен на разплакана жена. Сега забележи какво става. Между храсти потъмнели чакаха в нощта разстрел. 20 комунисти смели вързани с бодлива тел. А що сяха да те изключват, бе? И що сяха да те изключват от музикалната гимназия? Аз си спомням, ти дойде. Кой път? Моля? Кой път? Кой път ли? Колко пъти? Аз бях дисидент. Дисидент? Кой помогна да те изключат? Любка Стойчева, класната ми. Уважаеми зрители, представя ви класната на Георги Любка Стойчева! Гутен абенд! Гутен абенд! Guten Abend. Na, Georgi. Jahrelang hast du mich überrascht. Jetzt möchte ich dich überraschen. Danke schon. Ist es mir gelungen? Das gefällt mir. Истината, уважаеми зрители, че въпросната госпожа е и моя преподавателка по немски език, която преподаваше и на мене. Здравей, радвам се да те видя, заповядай сега. Заповядай, Георги, седни. Георги, трябва да ти кажа нещо за Любка. Един е разделен това, още тревоги и мечти. Ето го! Я да го покажем на разделния клас. Може ли да го покажем на видеостената? Имаме го на снимки. Ето го, Георги Милчев Годжи, може да го видите. Този с белия костюм. Ето, вижте го как изглежда. Стефки, може ли другата снимка? Там е още по-красив. Ето го тук. Това е мистър Бал. Да. Ти мистър Бал? Мистър Бал. Как си, Любки? Благодаря. Добре съм, особено сред мои ученици. Как го отърва да не го изключат? Не беше толкова трудно, обаче
Ама не казвай за какво. Добре, няма да казвам за какво. Няма да казвам, но... Че децата, ужас беше да 3-4 години, 3-4 години, тук, всяка сутрин, да? Като влизах в музикалното училище и ако прислушничката дойде и каже Любка Стоева при директора, аз първата мисъл беше пак ли Годжи? Пак ли Годжи? Пак ли Годжи? Да. Но искам да кажа нещо друго за Годжи. Че той беше моето зрънце. Може да ми е създавал изненади, но той ми е веселеше. И сега, и след него, винаги обичам такива ученици. Не съм чак толкова за всички, както обикновено са учителите, най-обичат като че ли отличниците. Аз обичам и такива като него, непредвидими. А защо беше непредвидим? Защото беше много свободолюбив, защото по това време в училище беше по-строго, защото той не можеше сутрин да става за училище, защото се е случвало да ходи в квартирата и да го събуждам на 2-3 пъти, за да не закъснее, за да не му пишат отсъствие и да мога да го запазя. Да. Георги, аз исках нещо друго обаче да кажа. Здравица е за теб да си жив и здрав. Аз съм го набрала от собствената си тераса, не като тебе, когато дойде на серенадата и ми донесе един огромен букет, на когото така се, на който така се зарадвах. От лалета. Букет от лалета. И аз го попитах, Георги, откъде той е букет, огромен, такъв наръч? И той каза, от нощния магазин, другарко. На другата сутрин. Ти да мълчиш. На другата сутрин отивам на работа. Минавам покрай партийния дом. Там имаше лехи с лалета. И виждам, че няма нито едно лале. И тогава разбрах кой е нощния магазин Цветарски. Пред партийния дом. Да. Но това е от моите тираса. Да се лежиш и здрав. Сега как го намираш? Георги го намирам малко по-порасъл. На широко. Обаче, ще ми се някакси, като го гледам всяка вечер, виждам, че той се усмихва, че той весели хората, но не знам защо ми се струва, че оная усмивка от онези младежки години не е същата. Ще ми се да ти кажа, Георги, нещо. Преследвай мечтите си, но не им става и роб. И пътят към славата непременно завършва със трънен венец. Трябва да имаш сили да го носиш. Остани си с младежкия жар. Нека някъде в сърцето ти, винаги и при най-трудните ситуации в твоя живот, да остане да живее, да е живо онова момче, онова весело момче, което не може би ме е досвало, но много съм обичала. Уважаеми зрители, Любка Стоева! А за мене спомняш ли си нещо? Разбира се, че си спомням. Аз как бях и как мислиш? Да разкажа ли? Добре ли се справях аз като по-немски? Уважаеми зрители, аз не научих немски, защото винаги задавах интересни въпроси, за да може да си говорим. Тя беше много, много любознателна, така искаше да винаги си говорим и така и не научих немски. Нали така беше? Искаше да си говорим. Ти искаше да си говорим, а не аз. Аз исках да си говорим. Да, да, наистина, за да не учим немски. Точно така. Добре. Благодаря ти, довиждане. Георги! Що си обрала лалетата, бе? Ами... Просто защото така реших, че е правилно. Така реши, че е правилно? Да. Изненадах ли те пак? Да, ти винаги ми правиш такива изненади, че направо все едно ми... Се, смисъл не знам... Що си толкова тъжен? Айде, кажи. Не, не съм тъжен. Не тъжен съм си? Тъжен. Не съм тъжен. Абе, 750 предавания, аз имам тъжен. Над 1100 гости. Ти ли ще ми кажеш, че не си усещам гостите, бе? Аз знам кое изпитваш в момента. Що си тъжен? Защото излизам отпуска и няма да те виждам. Добре, много хора питат как ти хрумва всяка вечер. Сега за пръв път си ми на гости. Аз те поставям в ситуация почти всяка вечер. Нека да обясня на уважаемите зрители. Има сценарии, има уточнени неща и така. Всяко едно професионално
шоу по света, защото ако искаме да се чувствате добре и да ви забавлявам... Що говориш толкова много? Аз ти не ми даш нищо да кажа. Исках да... Понеже много хора задават въпроси, как... Исках да кажа, че те поставям в неудобна ситуация. Аз ти кажа защо е така. Защо? Ти ми го поставя на ново слово или се правиш и ти режа главата. Така е, да, и ти се справяш. Да. Подготвям се всеки ден, чета книги, ходя на уроци. Откъде идва този израз, Сириш? Разбираш ли? Разбираш. Ма те са много. Е. Те са много. Разбираш ли? Като... Всеко дете се впечатлява от това, какво правят по-големите. И аз бях фен на един младеж тогава, доста по-голям от мене, заради начина, по който се държи, заради това, че ходеше с Чарлстон и така нататък, но той има си един паразит, казаше на всяко нещо, развириш. В смисъл, каквото и да каже, имам възможността, развириш и да свириш с куковен, да развириш. А най-интересен беше, когато сваля мадама. Е. Най-интересен беше, защото аз съм го слушал и той... Как си развириш? Добре ли развириш? Айде до вече се видим, развириш. И ми стана адски смешно и дори си мислех как би изпял една песен и сега ще ти кажа, аз между другото знаех къде се срещат и мое пеех тази песен, точно беше излезла в филма адаптация. Под мостовете не шумят развирижи реки, когато ти не си развирижи с мен. Пристанищата са пустино развирижи тихи, когато развирижи теб те няма. И той ми гонеше да ме бие. А билите? Ау, как ще ме фане? Аз мен тогава... А мачко откъде идва? Ти го измисли това мачко? Не съм измислял. Това е един таксиметр шофьор. Аз, нали, карам таксита вечер. Возих се при един таксиметр шофьор, който беше адски съсредоточен и омърлушен. Явно, защо? Ми не мога да кажа. Не ми говореше нищо, но е претърпял най-метаморфоза, когато явно му звънна любимата жена, защото той дигна телефона, както беше омърлуш, и каза, да, мацко. В смисъл, аз видях как се промени. Явно човек е, как се казва, не е много, но дори да е свободолюбив, съм отнели тази свобода. Трябва ли да изпееш една песен? Хол. Напреднахме много времето. Тая вечер Светла Василева, тя като знае, че имаш връзки с Рупърт Мърдок, може да ми прости малко по-дълъг да бъда. Ще ти кажа също, ти ме попита, защо съм тъжен. Защо си тъжен? Ми, преди време, смисъл, доста време ми отнело да осмисля някои мъдрости, които са ми казвани, аз не съм ги разбирал. Кои? Преди време... Дядо ми, Вито, на майка ми, баща, който за жалост почина. Как се казва, що е? Димитър. За мен си е дядо Мито. Ме водеше на разходки в Врацата. Знаеш, това е Врацата, една местност, да, където е всъщност на нея кръстена Враца и да. Има ни огромни скали и той полежаше нагоре. Разбира се, аз тогава въобще не съм си давал сметка какво ми казва. Полежаше нагоре и ми казва, Гошко, тук преди време водеше тате на разходка. Тате го нема, в Балкана си стои. И аз не знае какво ми казва. Обаче сега като минавам оттам всеки път, си спомням за това, че него няма. Балкана си стои. Аз съм 35. Тъжно ми е заради... Тъжно аз... Заради хората, които... Така и не успяхме да запазим, да оценим. След всяка раздяла с някого, независимо дали тя е заради смърт или за нещо, остава нещо празно в сърцето ти. Всичко си е същото. То продължава да се развива. Много си емоционален. Емоционален съм, просто съм такъв от малък. Преди време написахме с Евгения една песен за една наша съученичка, много слънчев човек. Тя ни превеждаше песни, тъй като ние нито говорихме немски, нито английски. Клара се казваше, беше цигуларка. Слънчев човек, тя ни превеждаше първите. Аз познавам, текст, бяхме заедно с нея при Георги Монов. Клара, тя беше дъщеря на Веско Андреев. Веско Андреев, който беше на Народния оркестър. Точно така. Да. Беше цигуларка, лъчезарен човек, посветихме преди време. Една песен аз бих искал заедно с... Тя почина, Клара. Почина, да. Клара почина нелепо при катастрофа. Катастрофа. Всъщност... Тя беше наистина изумително слънчев човек. Наистина. Бог прибира при себе си тия, които най-много обича. Да, най-рано ги прибира. Да. И аз малко се стегна, трябва да се стегна, за да мога да изпея, но... Искам да кажа, че... Нали след такова нещо, след такава драма, ти се будиш, казваш си... Всичко продължава, живота продължава. Да. Но, за жалост, нищо не е същото. Всичко е различно.
аз бих искал с Евгения да направим тази песен, аз си направих български текст. В смисъл, тя песента си е твоя? Песента е на Евгений, текстът е мой. А текстът е твой? Бих искал да изпея, защото тя го заслужава. Сповядай. Този микрофон, да. Звезда ли си сега, на кръстя ли на теб морето, нали не си сама, нали не си сама. Ima
да рисуваш. Не нали съм... рисуваше? Направих ти една изложба. Да рисувам, Светлин Русев много ласкаво се изказа. Спрях да показвам. Спря да показваш? Да. В моя офис имам една картина твоя. Спрях да показвам заради коментари на хора, които уважавам. Не би го споменал, аз не съм злопаметен и съм им простил, но картина, песен, стих или нещо, всяко нещо, което направи един творец, го възприема като своя дете и си более за него. И е неприятно да чуеш, независимо дали правиш благотворителна изложба или нещо, да чуеш зад гърба си коментари, които са най-меко казано. Но затова спрях да го правя. Не искам да се чувствам като човек, който се намесва в чужда гилдия или отнема хляба на някой, или поредния некадърен цапач, който как точно няма значение всъщност. Откъде оптимизъм ще дойде? Много си тъжен. От мене не съм тъжен. А? Съм тъжен. Сигурен си? Не съм тъжен. Знаеш колко битки има още, знаеш ли? Знам колко битки има и знам... Славата, пътя е дълъг, както каза Любка Стоева, Венеция е тралив, но знаеш кои оцеляват, знаеш ли, пичовете. Да. В смисъл тия, които правиш го достойно. Каквото има да ставаш, стане. Правиш го достойно. Отиваш, бориш се, вървиш напред, достойно. Като дойде края, казваш майната му, не съжалявам за нищо и приключи всичко. Аз се радвам, че... Не си позволявам ти дам съвет, има наистина трябва да приемеш, че хубаво, емоциите са хубаво нещо, но трябва да се бориш. Няма спирка. Разбира се, нито съм спрял, нито ще прекъсна. Въпросът е в това, че... Как ти кажа, всеки ден е битка. Еми да. Разбира се, че и така и аз го съзнавам. Да, само за нас. Изключително добре осъзнавам още повече, че правим е тъжен това, че срещам приятели, с които не съм се виждал 25 години и ги виждам, виждам начина, по който живеят, виждам, как да ти кажа, има много неща, за които си струва да се бориш и да не забравиш. Куку Бент радват ли те? Куку Бент. Това е единственото, което ме радва напоследък, честно казвам. Добре. Не, чакай! Какво? Мина ли? Свърши, мина времето, Георги. Ти си тръгваш. Имам подарък. Ти си пътник. Какво? Как пътник? Не, тръгваш си от шоуто, бе. Искам да ти подаря. Отдавна ти бях обещал мраморна пластика. Това е оригинална френска пластика от 18 век. Мраморна е. За жалост е отшупена малко ръкат. Не си виждате мрамор. Щото обичам, защото ти бях обещал. Това е първото сако, с който съм излязъл в Хъшове, него ще ти поверя. И... Това е за да ти кажа, че разбирам, че и хляба и ножа са в тебе. Напиши те. Един лев за нож. Един лев за нож. Е, там на бюрото съм ти ги оставил. Знам, че забравяш. Да, пиши. Чакай сега как беше. Чакай сега какво ще напишеш толкова с време. Аз ли? Да. Дай ми химикалката. Това нещо, което си написал, ще остане завинаги в сърцето ми, така че внимавай. Славата е майка на самотата, самотата брат на мъдростта. Обичам ви. Уважаеми зрители, гости беше моят приятел и колега Георги Милчев Годжи.